Мария, сигурно, да. Сега може да се наложи да отворим тази бутилка. Като станем 5 и започнем да си... Ето я! Толкова ми е драго. Както винаги. Искаш ли да отворим виното? Юлей! Ами, не знам, ти го спечели, бяхме заедно на една вечер на Вили. След малко във високи токчета. Много я обичам и когато порасна ще се грижа за нея. Високи токчета. Високи токчета. До сега във високи токчета. Имах един изключително тежък период, всъщност два в живота си, но последния продължи в рамките на една година. Знам колко е трудно, нали, когато си в един труден период и наистина трябва да имаш много силен дух, за да оцелееш. И като ти видя тази голямата усмивка, винаги се чудя как бе, момиче, как успя да преживееш всички тези неща, всички тези операции. Защото и не да си си виждала така. по-голямата усмивка. И аз съм на една трета от моята истинска усмивка, но пък наистина, когато цялото ми сърце се радва на нещата, които се случват, и сега е моментът да ти благодаря, ти също подкрепи една моя кауза и беше водеща абсолютно безрезервно. И как да нямам голяма усмивка, когато има хора, които просто винаги ти подават ръка и са до тебе. Всъщност това много ме зарежда. Ти си минала през наистина много тежки изпитания. Малко хора могат да минат, да се съхранят и да останат силни като теб, да продължат, да намерят нови възможности. Каква е тайната на твоята сила? Плюс и тайната е любовта. А плюс това, знаеш ли, много хора казват, ти си минала, ти си много силна. Всеки от нас го може. Повярвайте ми, сигурна съм, че когато ти се случи нещо наистина много разтърсващо, ти няма как да не се справиш. Особено се сриват, а пък ти се мобилизира. Права си, Юля, знам, има такива, но някак си, може би, те не са имали хората до себе си, които да са им помогнали. Когато знаеш, че цялата любов на семейството, на майка ти, на братята, на сестрите, на мъжа ти, на децата, на приятелите. Аз разбрах тогава колко много приятели имам. Всъщност цялото отделение в Пирогов, по целия коридор от двете страни, беше се едно бутик за цветя, толкова красиви цветя. Те не ми даваха заради алергията са при мен. И сестрите му, Мария, толкова цветя. Нали, аз казвам, вземайте. Нали, всички бяха изумени, нали, как може толкова много хора да те подкрепят. Така че някак си напукна всичко това, ти нямаш право да се предадеш. Нали. Добре, но винаги в началото, извинявай, че много ми е интересно, винаги в началото има един шок. Да приемеш новото, този обрат, който е тотално промяна на твоя живот. Как този момент, какъв рефлекс в теб заработва? Когато имаш този шок. На мен много време не ми даваха огледало, но аз и много време бях с такива много тежки превръзки. В още линии виждах само синьото на очите си. Едното око ми беше изключително поразено и всъщност всеки ден ми казваха, днеска виждаш, утре може да ослепееш. На мен това беше първото нещо, което ме накара да си кажа, напукна всичко. Не може някой да ми казва, днеска виждаш, утре ще ослепееш. И някак си започнах една автотерапия и си казвах, на мен това няма да ми се случи. Ако аз съм лош човек, ако съм направила нещо, за което трябва да страдам, тогава ще ослепея. Всъщност нямах право да пукна децата си, защото те бяха много малки. Макси и Фани тогава бяха, той в първи клас, тя беше в детската градина. И някакси те малките шомпали идват, гледат ме такава, нали, в очите. И дори Фани, тя беше много сладка, вика, мамо, малко си ми грозничка, ма нали ще се оправиш, нали? Те са... И ти нямаш право, заради тяхната любов, заради всичките рисунки, заради тая цялата надежда, която те идваха, нали, с всеки изминал ден и искаха да се оправя. Някакси напукна тях, аз нямах право. Мисля, че бях първи клас, това ще рече 7-8 години, когато стана инцидента с нея. Ние не знаехме, те го криха от нас няколко месеца. Един ден тата дойде и баба ни казаха всичко, разказаха ни, разплакахме се и сложихме по една снимка под възглавницата, като с цел да й даваме сили, нали, тя да се бори в живота и най-вече заради нас. След това, като се видяхме с нея, първото нещо, което като влезахме в стаята, беше да дадем рисунките с стихотворенията, с песничките, гушнахме си я, но не сме се сплашили. Тя си е нашата майка, тя си е същата. Само като е малко по-различна от останалите, но това на нас не ни бърка. Тя си е уникален човек. Когато си играла като малка, си играла, никой не я гледал, взела е тайно запалката и отишла в стаята си и се е запалила. Тя вече си знае да не си играе с запалки. Трябва поне, като стане на 7-8, най-много 10 годишна, трябва да научи истината, защото все пак
Трябва да знае какво се случва. Не може цял живот да крием от нея и да лъжем, нали, че тя се изгорила с запалка. По принцип то не е така. За изгарянето ми разказваше, че когато се е изгорила много е боляло. Малко жени могат да подобно нещо такова да се вземат, защото не всеки човек има толкова силен характер. Пример ми е на сила, да. Много неща научих от нея и знам, че дори когато най-лошото нещо се случи в този живот и трябва да си кажеш, това не е края, има продължение, трябва да продължиш, има за какво да се бориш. Мама е много хубава и много мила. Много я обичам и аз много и когато порасна ще се грижа за нея. Господи, Мария, така. Това е силата, заради която няма как да не продължи, защото всъщност те дават наистина емоцията и всъщност това, заради което ти си тук на този свят. Може до теб какво оценява? В най-грозния ми период, когато бях абсолютно на нищо неприличаща. Кажи за Париж, моля. Да, той ми предложи брак. И всъщност на една от моите операции, мама беше с мен в Америка, той беше в лечението ми във Франция. И някак си там между операциите всъщност се появи Анжела. Или в Париж, или в Венеция, на едно от двете места. Там сте заченали? Там сме заченали. И наистина тя е много специална, много е различна и всъщност тя е абсолютният плод на нашата любов. Тоест, ако всичко това, което не сме си казали, и не сме се нацелували, и не сме си изказали, е Анжела. Нали? Понякога дори я гледаме и просто... За нас двамата тя е шедьовър. Затова е Анджела. Да. Ангела. Така че мъжът до мен наистина много направи. Обичайното беше очакваното наистина по някакъв начин да се спаси от тази ситуация. Все пак той взе едно бреме от обезобразена жена с 2 деца от предишен брак, които последствие осинови. Нали, не е толкова общо прието. По-малко мъже биха го направили. Почти мъже базират, почти казвам. Но аз не вярвах, че мой ангел ще го направи това нещо. Е, твой ангел. Да. Ти издаде книга. Кога дойде момента, в който ти написа тази книга, изправи се с проблема, прие нещата и какво те научи ситуацията? Гери, книгата написах, защото бях 15 дена с зашита уста. Всъщност това за мен няма как да не пропиша, нали, защото 15 дена всъщност ме храниха венозно и бях за зашита уста и някак си, дори както каза мама, защото всъщност моята майка много ме дигна на крака, нали, тя се грижи за мен и в най-тежките моменти. И просто мама тогава умря от смях, вика, ти се научи през зашитата уста така да мучиш, че да ти се разбира какво искаш, нали. Ти пък след малкото жени, които си носят историята на лицето. Тук няма грим, няма маска, няма пълна на бръчки. Извинявай, мила, ти вървиш с историята на лицето си, което е страшно силно. Това променя ли по някакъв начин хората около теб? Поведението спрямо теб? Ами като че ли преди приятелките ми, много често, когато искаха да си направят, носа ми е малко наляво, малко надясно, искам ботокс и някак си, просто само като ги погледна и така им казвам, момичета, само за секунди, ако сменим местата, бъдете красиви, не прекалявайте с тези неща. Мене ме съхрани това, че не бях суетна и комплексирана. Можеш да бъдеш успешен, независимо от своята визия. Преди като бях доста красива и понякога и това е помагало, да. Някак си като че ли сега съм по-успешна. Може би, защото наистина хората оценяват това, което си, твоя професионализъм, а не това как изглеждаш. Да. Знаеш ли за какво си говорихме преди да дойдеш тук? За това, когато човек се изправи пред някакви проблеми, дали трябва да изчака търпеливо те да минат и тогава вече да впрегне своята активност или трябва всичко да върви успоредно. Той трябва в момент, в който има проблеми, да така активно, веднага да... Поред мен, ако останеш пасивен, това може да те превземе. То е, как да кажа, то е като раковата клетка. Тоест, ако ти не се бориш, шансът тя да направи разсейки е много по-голям. Аз винаги съм борила проблема сега на мига. Може би не винаги съм била права. Може би не винаги импулсът е водещо и правилно нещо, но пък при всички положения борбата е по-добре, отколкото да стоиш и да чакаш. Кои са си обаче трайните борби? Защото това са неща, които се случват извън тебе си, ти трябва да се справиш и ти се справиш, защото си супер силна. Но в живота, което те наранява най-много, остави всякакви други предателството. Аз много трудно оцелявам в средата на предатели. И за жалост, много често получаваш разочарования точно там, откъдето не си ги очаквал. Но това пък е въпрос на темперамент, защото съм много наивна. Но мисля, че след 37 години няма как да стана по-малко наивна. За какво винаги продължаваш да се бориш?
Ами боря се за това наистина, когато някой е по-слаб, да намерим начин да му помогнем и всъщност това да ни обедини, да ни направи по-добри. Без значение дали това е пострадала жена, дете от катастрофа или сираче. Мисля, че когато хората обединяват енергията си в нещо добро, става синергия. И някакси това ни прави по-позитивни, по-успешни и по-пълноценни. И всичко отиваме по-нагоре. Да. И затова бих се борила винаги. На какво ги учиш твоите деца? Ти си много силен дух, много силна жена, много активна. Какви искаш да станат те в живота? В смисъл, на какви ценности ги учиш? Преди всичко ги научих да бъдат добри. И моите деца са преди всичко много добри хора. И аз знам, че дори някой ден да заживеят без мен, те със сигурност няма да кривнат и никога няма да станат човек, който е готов да нарани или заради нещо комерциално, или заради нещо материално, той да прегази хората около себе си. Тоест, аз ги научих да бъдат такива хора. Може би не съм най-добрата майка, със сигурност имам много тръски за дялкане. Или ако питаш моята майка, но важното е, че са добри хора. Жените днес